Добър ден, армейци! Предстои най-важният матч за годината на нашия отбор. И искам да обърна малко внимание на много малко фенове ходиме на тези мачове, хора. Много малко. Ето, отбора се дигна малко, показва някакво лице, наченки на нещо хубаво. 4 мача направихме поредни победи. Да, на места имаше много хубава игра, като срещу Берое, срещу Монтана първото по време. После имаше спад и така. Аз продължавам да твърда, че тези футболисти имат качества. Целият проблем е психологически. Какво може да направим ние да помогнем на Христо Янев? Единственият начин е да ходим и да ги подкрепяме на стадиона. А ние какво правим? Значи допреди 2 седмици ревахме, че се падаме, че не играем нищо. Сега има бая наченки и на футбол, красив футбол, нападателен. Вижда се желание в отбора, в момчетата. Защо? Защо не ходиме ние на мачовете? Винаги давам за пример другия отбор. Детният противник сега в събота. А те беха толкова зле. То не беха равни, не беха загуби, не беха... И хората си ходеха по 10 000 човека на матч. По 10 000. Значи мразим ги, не мога да ги гледам. Но на белото черно не може да кажем. Хората ходят, подкрепят си отбора. Малко или много, аз твърда и съм сигурен, че той е испанският треньор Веласкес. Не е толкова добър, за колкото го величават левскарите. Но това ще се види по-натам. Има време да се го какат. Въпросът ми е друг. Вчера четем, били продадени близо 17 000 билета левскарите, а ние само 3 000. Не дейте така, хора, това е срамота. Срамота е. Дайте да подкрепяме отбора на макс. Всеки матч. Няма значение. С Севлио ли играеме, с Миньор Бобов долу ли играеме, с Барселона ли играеме. Да се подкрепят тези момчета. Ето, имат желание. Ето, подобри играта си. И то доста. Все още прави грешки детински, но подобри играта. Целият отбор качва нивела. Малко по малко качва го. От нас се иска едно. Да отидеме да подкрепяме отбора. Да застанеме за тех. Защото в събота, като излезнат на стадиона и като видят 20 000 левскара и само 5 000 примерно от ЦСК, как ще се почувстват? Как? И после почваме да пишеме. Те не знаят какво е ЦСК, те не искат да играят, те са за това, те са за това. Не. Значи, когато сме на стадиона ние и ги подкрепяме както трябва, но не 2000 човека или 3 или 5. Това е дербито на България. ЦСК Левски. Почти винаги сме повече фенове от тях. Няма никакво значение, че те са на първо место, а ние сме на 6. Никакво значение. ЦСК се обича като дете. Като дете. Дали ти е грозно детето или хубаво, това си е твоето дете.
Така че така трябва и ние да се отнесеме към нашия клуб, нашия отбор. Да им дадеме сила, да им дадеме увереност, защото всички говориме, по всички подкастове се говори за спада второто по време. Ами да, има спад. Откъде идва този спад? Този спад извиняйте. Този спад е на психическа основа. Те са обременени. Те очакват всеки момент пак да укакат нещата. И като вкараме 2-3 гола да се успокои мача, става и така. Почва да се притесняват, почва да са прибързани, правят грешки. Оттам идва целият проблем. Оттам идва целият проблем. Затова, ако има примерно 6, 7, 8 хиляди човека на матч и при такова развитие на матча ги видим, че почват да клекат, да им олекват краката, тогава трябва да почнем да скандираме, да пееме, да им скандираме имената, да се дигнат. Да се вдигнат те. Да видят, че някой им верва, че... А не, ние сме си, ние ги подкрепяме. Кои подкрепят 2000 човека? 3000 човека. Това е несериозна работа. Това е несериозна работа, която правиме. Всички мачове с Левски са на живот и смърт. За нас там е само победа и победа и победа. Да. Но в момента трябва да сме реалисти. Левски град много по-добре от нас, по-организирано, по-компактно. Но аз имам някакви чувства, някакви... Надеждата имам, но ми се струва, че тая надежда може да се материализира в събота. В смисъл да биеме левскарите. Така че, хайде в събота всички на мача. Да подкрепим отбора. Защото няма нищо по-сладко в такъв момент, дето не сме добре. Дето се окатушим. Извинявам се. Идва мача с Левски, излизаме, шаткаме им 3-1 и да заминават. Това е една от най-сладките победи, които може да преживеем. В момент, в който те са летат в небесата, пак ние кретеме там 6-то место, 7-то место, 8-то место, още не можем да се стабилизираме и да ги издумкаме 3-1. Или 2-0, или 2-1, или 1-0, или 3-2. Няма значение. Аз сега говорим и настръхвам. Защото това че е нещо невероятно, нещо... Пък ако паднеме, разбираемо. Разбираемо е, защото все още избистреме състава, все още тежат тези загуби и това начало на първенството на футболистите. За събота най-нормално е Левски да победи. Но ние сме ЦСК. Ако отиваме 20 000 на стадиона и ревнеме, как ние си знаеме, тези футболисти съм сигурен, че изядат тревата. И ако биеме, и после да не си бил на този матч. Лошо. Лошо, Седларов. Всички на мача. Събота, всички на мача. С жени и деца. Всички на мача. И ако паднеме, паднеме. Ние си гориме нашето. Ето, на толкова дето ревахме, че сезонът е свършил, сезонът е приключил за нас. Нищо подобно, бе, хора, нищо подобно. Ето, на смина финал за Купата на България сме с Окрупто и София. Хич, не искам да обиждам някой, но
Локомотив София не е мерило в момента за ЦСКА. Аз мисля, че най-спокойно продължаваме напред в Купата на България. В първенството сме на 5 точки от четвъртия. От третия. На 5 точки. А 5 точки са 2 мача, хора. 2 мача. Имаме и директен мач с тези отбори. Тъй като се подхлузнат един мач и ние като си ги биеме, какво става? Март месец ние мога да сме на трето место, примерно. На трето, дори на второ мога да сме. Може, но трябва да се подкрепи отбора. Да ходиме на стадионите, да вижда отбора, публиката, че е зад тех. И така, че станат нещата. Лека по лека. Дайте да се организираме. Новия стадион чука на вратата. Останаха броени месеци, в който ще се върнем на нашия стадион. На нашето си място там. Свещено място. Само че на нов стадион. Невероятен. И сега декември месец, живи и здрави, Христо Янев, Величков, да видим Войнов. Войнов, аз нямам наблюдения върху него, но ми се струва, че може да свърши работа. В Ботевраца не е лоша работа свърши, така че да му дадем шанс да видим какво ще направи. Но сега е най-важно тези момчета да могат да им поизчистим главите, да се купат нови футболисти сега декември месец, да се направи една хубава подготовка, да завършим този сезон и вече да трябват само още един-двама футболисти, които за летото да се купат, или 3. И като се върнем на нашия стадион, да сме отбор. Отбор, който всеки цесекар иска да вижда и е виждал да играе. Но пак повтарям, трябва да ходим ние на стадионите, да си подкрепяме отбора. Не може да ги оставим така на самотек. Не може да си мислим и да си говорим, те за нищо не стават, ама те не играят, какво че ги гледам. А какво че ги гледате, хора? Това е нашия отбор. Нашия отбор, нашето дете. Лошо, грозно, криво, сакато, наши си. Защото после няма да ви е пълна радостта, когато влезеш на този нов стадион. Прекрасен, невероятен стадион. ЦСКА вече играе стабилно, хубав футбол. Няма да ти е... вътрешно няма да си задоволен, защото няма да се чувстваш част от процеса на изграждане на този отбор. Поне аз така го разсъждавам, аз така мисля като цескар. Аз не мога да си представим, че много хора ме питаха, приятели, ме питаха като не свърлих от тази група, сега от отбор си. Аз съм от ЦСКА, момчета. И винаги ще съм от ЦСКА. Не в А група, не в Б, в В. В регионалните групи да ги пратят, аз пак ще съм от ЦСКА. Пак ще ходя да си ги гледам. И това е. Това е. За мен е ЦСКА. Аз го приемам като мое дете. Кой се отказва от детето си? Та дори да е слаб ученик, моето дете си е мое дете. За мен си е най-хубавото дете и най-кадърното. Давайте. Свършите работа днеска, утре да се купуват билети и събота на матча. Искам да се съберем повече от лескарите. Моля ви. Толкова за мене. След матча пак ще се видиме. Много ми се иска да направим едно видео за
за БФС-то и за господин Иванов. Ще видим тези дни. Или след мача, то по-добре тези дни, защото след мача може още повече да съм го набрал и да има вербални атаки. Ще видим. Хайде тогава. Чао от мен и всички на мача в събота. Всички до един. Чао.